Здравейте, уважаеми колеги! Както може би сте чули от дебата, който се състоя по предложение на политическа партия Атака за това какво се случва с субсидиите на така наречените независими народни представители, без да знам, че ще се случи този дебат, бях задал въпроса към господин Дянков за това поименно да бъде казано кои народни представители каква субсидия получават, от коя политическа партия, както и всяка политическа партия какви пари е получила като субсидии за 2010 и 2011 година. Днес получих този писмен отговор от вицепремиера Дянков, който в първата си част коректно казва, че всъщност в Министерството на финансите няма информация за народните представители, тъй като то разпорежда средствата съгласно закона за политическите партии към политическите партии и може да бъде предоставена единствено и само такава информация за политическите партии. Такава справка е предоставена подробна и тя е предоставена за цялата 2010 година, коя партия колко пари е получила, и за първото 3 месечия на 2011. Какво прави впечатление? Разбира се, прави впечатление първата политическа партия, политическа партия ГЕРБ. Тя за 2010 година е получила 17 милиона и 819 хиляди лева като субсидия, а само за първото 3 месечия на 2011 година е получила 5 милиона 451 хиляди лева. Ако умножите тази сума по 4, което е коректният подход, ще се окаже, че ГЕРБ трябва да получи близо 22 милиона лева през тази година. Задавам ви простия въпрос. Защо ГЕРБ трябва да получи 17 милиона и 800 хиляди лева за 2010 година и трябва да получи 22 милиона за следващата година? Как така е нараснала политическа партия ГЕРБ от 2010 до 2011 година и ще получи 4 милиона лева субсидия повече? Отговора вие всъщност много добре го знаете и го виждате всеки ден в гласуването, особено в гласуването на вот на доверие и недоверие на правителството. Това се случва благодарение на това, че има 9 народни представители, които очевидно са декларирали, че принадлежат, че тяхната субсидия трябва да отива към политическа партия ГЕРБ.